Вие слушате най-уникалната принцесата на хат. Самата DJ Франческа Микс, само тук и сега във вълните на Радио Франческа Микс. За вашето добро настроение се грижи само тя, самата DJ Франческа Микс. Какво става, велешници? Айде, добър ден, добро утро, добър вечер и от мене. Аз съм старата баба DJ Франческа. Как е настроението днес? Надявам се пак да сте много яко разгорени. Просто да сте на кеф. Не възбудени, не превъзбудени. Хора готови за купон, има ли тук белешници, извън слешници? Леле, след малко обаче ще започнем. Няма да започваме с Мадона, Леди Гага. Те подобни, превъзходни, ще започнем с нещо много различно, което преди малко слушах и така си врътках голямото. Точка. И умрях от кеф. Сега ще ви подаря там песен, която така ме изкефи на максимум. Си надявам и вие да поудявате с мене. Сега ще видя кой е най-добър лешник и ще получи грамота. Лешник за деня. Айде, let's go, казваме и продължаваме. Ето точно така. И така, нека следващия музикален път. И така, сега обаче нека за начало да поздравя всички администратори, модератори и членове в Радио Франческа. Най-вече за моите уникални колеги, а те са DJ Доктор Бирна Ларасити, за DJ Пепи Оригинала, за DJ Пипи, за DJ Вилина, за DJ Луничка, за DJ Барбара, за DJ Алехандро, за DJ Жокера, за DJ Роки, за DJ Йорго, Радио Парти Дес, шефа Майка, за нашото талисманче, което се казва Диаманце, за Борето и за Дама Маги, за най-уникалните продължаваме ето така. Ай сега, лешници, вие сте Най-хубавите коли и шоу сурейка, тарикатите, най-хубавите жени са на Франческа, бе, братка. Най-хубавите коли карат тарикатите, най-хубавите жени имат драконите. И аз ще за компания Мания, за шефовете, за администраторите, за всички франческови. Мерцедес си карат тарикатите, БМВ се возят хулиганите. И аз съм Сашо, хайде да си шампион. Айде и ти, айде, ти си баровец. Айде! За DJ Владко Микса и за неговата гордост DJ Сашка. Колега, по-добър е от тебе, честно ти казвам, твой син. Машала. Най-хубавите коли карат тарикатите, най-хубавите жени карат музикантите. Най-хубавите коли карат тарикатите, най-хубавите жени карат на величко синовете. Те карат и ти дракона, БМВ се вози Сашо Скорпиона. О, хайде, Руси, хайде, ти си шампион. С сурайката само. А специално за Иванина и за диджей Дамян. Best birthday. Айде, шала. Хей, хей. Хей, хей, хей.
bave se Яко, яко. Не бране се текиля баба Стаскофона почва от обяд И на диджей Омега казваме здравей, бе, Омега. Мармала Еги, майко, много неща. Правим си душата нощ и ден И ние така, Сурайка. Той да е с аман, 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 аман. Без бъздей, казваме окей. И така, едно слово на мой колега, на мой клавирист И Златни. така, хайде на здраве на всички пиести за компания Мания специална. Много точи. Са! Яшаве Дели. Айде за най-смелите абонати, които са на веб камерите. Късай, късай, късай. Мале, кой изкара тук 500 евро на Франческа? Бирна расти ти, бе. Джалашкам се им. С две думи бирна расти. Avena, дракона Авена, Саворе Ром. И да казва, идва, БМВ хулигана с БМВ-то идва яко. Avena, оса шука и Авена, Саворе Роменге, леле бутна сена. Ойде Сашо, ойде Икти, ойде Русиза. Айде, бе. Зингир, зингир. Зангыр, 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 лаке. А така му пиле, а така. Tequila baba, me pralese, tequila baba, esa sose, tequila baba, me pralese, entra con ese, esa violese, amana, amana, amana. Opani na ni la la ile, opani da ni la la ile, opani na ni la la ile, opani na ni la la ile. Le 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 le, oh kila bel, oh Ах, ле. kila bel, Ах, ле. kila bel, oh baba velisco te sunel, oh hey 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 Така много иска да поздравя диджей, обаче той не слуша такава музика, оригиналният диджей от Лондон Сити. Но нека да кажем за диджей оригинално специална. Братя, Ле, оригинала. le бизнесмени на величко най-тарикати. Леле, братя, За диджей Ивелина феноменалната. леле, тарикати на величко бароци. Докази се ивци. Айде, Сашо, келе на веруси. Me tuke kagidaba, evala be ivti. Oya sabe Sasho, ayde verusi. Azavaste peyo, opani na. Сега продължаваме днес с новия кючек на... ще да кажа на Джокера, Аман майка. Няма да пеем тук гимнастика, ще продължим с нещо оригинално на Джамайката. Нещо старо, но което много ме кефи, нещо от 2013 година само за всички вас. Нека да повторя пък, аз се казвам диджей Франческа, очаквам вашите музикални поздрави и желания само на личен. Ясно, точно и кратко, за кого, от кого и така.
И най-вече за бата му, за негото семейство. И пак ще кажа така. За негото семейство. Тежко ми е на душата. Зато жално ми оплача. Аз отивам надалече. Няма да се върна вече. Един диджей главата ми изяде. Ах, майка. От тебе за всички негови приятели специално. Айде от Франческо за всички мои приятели. Специално за колегата от Радио Франческа. И за всички наши душмани. С пожелание да бъдат живи и здрави. Който превзе цяла Македония. Айде на здраве, казвам. Прекрасен си, татко, на твоите деца. Прекрасен си, татко, дори на твоите братя. Моля те, ево, дай ми сили ти. Моля те, Господи, ти помогни. Прекрасен си, татко, на твоите деца. Прекрасен си, татко, дори на твоите братя. Моля те, ево, дай ми сили ти. Моля те, Господи, ти помогни. Богати сте вие, с богати души. Богати сте вие, в Нови пазар има пари. Хайде, нека тази песен звучи само за моето слънце, за моята принцеса, за моето бебе, за Ивка, разбира се. Ти помогни. Богати сте вие, с богати души. Богати сте вие, имате пари. Моля те, Господи, дай им сили ти. Моля те, Господи, ти помогни. За Сезгин няма криза. Чуй ме, емо, разбери. Чуй ме, Танере. Чуй ме, Жоре. Чуй ме, ти разбери. За Сезгин македонеца. За македонеца Сезгин няма криза. Чуй ме, прала, разбери. Ай, сега нека да не се разстройваме. Нека да продължим с преслана. Нека да се учи само за моята вари да бъс приятелки. За диджей Илина и за диджей Барбара, като ви казвам, че много се ги цункам. За най-нахакалите, най-отворените, за най-популярните софиянки. От едно провинциално момиче с черни къдрави коси. Айде, мачки! Не ми прощавай, че сама си тръгвам отново. Чупи след мен от самота. Кълни ме за Бога. Айде и за Франческа от Барбара от Евелина. Благодаря ви. Че се ранихме толкова. Плачи след мен, крещи на глас. Да не сътварям сряза твоята. Какво искате да кажа сега? Какво? Вафличка. Окей. Айде сега нека да подаря една много хубава вафличка за моите най-големи приятелки. За диджей Евелина и за диджей Барбара, които нон-стоп ма карат да си махам чинието и да си пръскам в носа с пръст. Не мога да го кажа. За да говоря правилно. Подарявам им по една голяма сочна. Не, тя не е сочна. По една голяма вафличка.
каза го, стига си ми писала на личен мой. Подарявам по една голяма фафичка. Бегах за лепило. Корига. Те няма. Те ме завиди, щом до теб. Да. Обръщам. Рази ме силно, моля те. Да. Така ще бъде по-добре. Газ, газ, газ. Крещи на глас. Че никога няма да бъда твоя, аз съм бе мой. Истри след мен. Сълзите си. Тел номер, ха. Ме от болка ме мрази. С мен пиши го, неуспешно, че си би. Лъчи след мен, крещи на глас. Ей, направо ме изядохте за тази пасен. Ето ви, жив комикс и джамайката гимнастика. За най-оборотните, за най-големите тарикати, за компания Мания, за диджей Доктор и за всички останали. За Дама Меги, естествено, за диджей Лехадро, за диджей Юлина, за диджей Дон Пипи, за диджей Пепи Оригинал, за диджей Уничка, за диджей Жокера и за диджей Роки и за диджей Барбара. Айде, let's go, казваме, продължаваме само с огнения динамичен еротичен ритъм. Айде, както обичам да казвам, аз сега го завъртя и вертикално, съм партивът газична. Вие сте. Айде, Боре на камерата. Докажи се, брат ми. Това беше човека, който популяризира своята песен. Маймелка, Джембюрка, Костенурка, диджей Файс, радио парти деса. Дрес-кода, всички са в бяло. Чувствам си главата като чуждо тяло. Много екстремами, каква е тази мода? Искам да почерпя, ама само с сода. Я да чуя всички, кой каза? Пълни си вратата, искам да изляза. Кой як так, всеки знае как да танцува и бори. Едно, две, три. Франческа сега се обади. Гимнастичка е с много екстри. Знам бе, човека. И тази гимнастичка е с всички екстри. Ми да. Всички вдигайте ръцете. На диджей Франи поздрави пратете.